Здравей, България! Връщат ли се Оскарите към онова, което бяха преди години? Опенхаймер на Кристофър Нолан има 7 Оскара. Това е повече от половината от 13-те номинации, от 13-те категории на Академията за кино, изкуство и науки. А Станислава Айви предава за наградите и за церемонията сега. Добро утро, добро утро, колеги, добро утро и на всички зрители от Лос-Анджелис, който приключи тази вечер едно от най-големите си събития, а именно 96-те награди Оскар. Звездите са разпределени по партията, няма какво да ги мислим, независимо, че разбира се, те имаха много-много изтощителен сезон, поне всички фаворити до този момент. Големият победител, естествено, се казва Опенхаймер, очаквано и заслужено, и двете бих подчертала. Тръгна си с няколко статуетки, включително най-важните. Най-добър филм, режисьор, актьор в главна, актьор в поддържаща роля, както и музика, монтаж и какво ли още не. Филмът действително си заслужава и на мен това, което много ми хареса, беше атмосферата и колко отпуснат беше целият екип. Наистина, все едно това е най-така връхната точка, която вече са стигнали. И най-накрая това творческо дуо, Кристофър Нолан и неговата съпруга и копродуцент Ема Томас, си имат няколко такива статуетки. Но пък Червеният килим беше много интересно събитие. Не мина небелязано от протести, които се случваха около килима. Протестиращите скандираха за това да се спре огъня в Газа. И много от звездите също така се разходиха по килима с значки, които означаваха точно това. Иначе атмосферата пък на килима беше много приятна, както може би повечето сте видяли с нощи в специалното студио Треска за Оскари, което имахме посветено на наградите и на обиколката ни тук в Лос-Анджелис, която включваше и музея на Академията, който беше голяма част тази година от церемонията. Доста неща се случваха и в него, чисто интерактивно, чисто като това какво искаха те да покажат на всички зрители, на всички почитатели на киното, които толкова много следим какво се случва там. Церемонията протече прекрасно. Джимми Кимъл е моят най-любим водещ, с много закачки, с много смях, с много премерени и в същото време свежи шеги. Победители, освен на Килиан Мърфи сред актьорите, бяха Ема Стоун. Независимо колко много се говореше, че това може в последния момент да се промени в полза на Лили Гладстоун. И поддържащите роли пък естествено отидоха при Робърт Дауни младши и Дивайн Джой Рандолф. Много приятно беше измислено тази година на церемонията, че всъщност не един човек връчваше актьорските награди, а цели 5, които са получавали Оскар през годините. И някак си носеше един такъв доста романтичен привкус на цялата атмосфера. Романтичен или не привкус, така показа и актьорът Джон Сина, който излезе чисто гол на сцената, за да връчва награда за костюм. Доста леко беше покрит в определени части на тялото си, но това беше пък референция за случка през 1974, когато се случва същото нещо и гол мъж просто изкача на сцената до Елизабет Тейлор и едва са го така махнали от там. Така че доста такива свежи шеги имаше и хората действително бяха в добро настроение. Аз лично съм много доволна от резултата на наградите и съм сигурна, че Холивуд има какво да празнува тази вечер и да почва да прави следващите филми. Време е! Благодаря, Станислава. Еви ни предаде подробности за церемонията и за големия победител.